Чуй не може. Трябва да идем сребърно. Той обаче може. Сребърна пара със същия размер като златната. Златната се реже. Къде? След малко да свършим с човека. Вярваш го, нали? Да, ама аз шипнах дискриминация. Хубаво, както си нагласил, аз от твоите камъни не разбирам. Разбирам от моите машинки. Още камъни. Я пробвай с другите ригина, който ми е... То се по-слаба ракиония беше по-гаден. Значи ще хванем и жълтата пара с него. Ти на къде завъртя, бе? Я го освободи. Дай им какво ще стане. Пробвай. Имам медик. Айде, той дали ще милиметър. Даже ето и се хваща. Не е много добре, ама все нещо. Нека да изтребваме.